Всяка държава си има мафия, а в Република България мафията си има държава с един от основните центрове – град Сливен. България е страната на неограничените възможности в Европейския съюз. Само тук е възможно да бъде овладяна една цяла държава от мафията и град Сливен да бъде пилотния проект на това овладяване. Тук в града си имаме Капо де Тути Капи Йордан Лечков. Тук всичко принадлежи и се разпорежда еднолично от Йордан Лечков. Бизнесът на град Сливен се управлява от Йордан Лечков. Абсолютно всички фирми, които са свързани по някакъв начин с изпълнение на общински, държавни и европейски проекти, се определят от Йордан Лечков. Това е новото лице на европейската мафия. Благодарение на две поставени лица, Евгений и Коста Петкови, които се явяват управители на всичките му фирми, поставени лица на Йордан Лечков, са овладени 90% от общинските и държавни поръчки на град Сливен. Освен това, има и придобито частно дружество промишлено газоснабдяване, което е концесионера на газ, в което биват убити, разстреляни бившите съдружници на Коста, постоянното лице Коста Петков, Александър Тасев, бизнесмен и кмета на Елин Пилин Янко Янков. Сега това дружество е собственост на кмета Лечков чрез поставянето му лице Коста Петков и изтопанисва газопреносната мрежа на град Сливен за следващите 35 години. Чрез тези две поставени лица се овладява финансовия ресурс на един цял град. Този финансов ресурс се превръща в едни големи хотели, които сидят празни, защото гражданите на град Сливен отказват да ги посещават. Отказват не защото не са хубави, отказват като наказание за това, че са построени с пари, които са присвоени. Благодарение на тези огромни финансови потоци, стичащи се от Европа, от държавата, от общината към престъпния кръг на Йордан Лечков и с помощта на протекциите от най-високо ниво от държавата, лицето на премиера и вице-премиера, в Сливен държавността бе поставена на колени. Държавата липсва в град Сливен. Тук гражданите на град Сливен не очакват да бъде раздадено правосъдие. Благодарение на това престъпно управление в град Сливен властва нищетата, властва мизерията, властва липсата на изход за всеки един нормален работещ човек. Тук няма алтернатива управлението на Йордан Лечков, освен да хваниш първия самолет за Европа и да отлетиш някъде, където хората струват нещо, някъде, където труда и се заплаща. На фона на мизерията, на високата безработица и корупцията се издигат като паметници на зле разбраните капитализъм и демокрация в подножието на Карандила хотелите на господин кмета Йордан Лечков. Аз искам да говоря не само като общински съветник, но искам да изкажа мнение като гражданин на този град. Дали нещо се случва в Сливен или не, зависи само и единствено от икономическите интереси на кмета Лечков. И когато инвеститори почукат на вратата на неговия кабинет, се сблъскват с безкрайна арогантност и безгранична алчност. Не можем да забравим красивия гол на футболиста Йордан Лечков в матча срещу Германия през легендарната 1994 година на Световното първенство по футбол в САЩ, който ни направи бронзови медалисти.
Не можем да забравим щастието и сълзите на българите тогава. Помним. Именно това разпалва допълнително недоволството и омразата на гражданите на Сливен в наши дни. Хората тук в нашия град пари нямат за нищо. Много съжалявам. Тук беше един хубав борчески град. Не го най-града на Сотева и Боже Сливен. Всички работиха, всички имаха пари от мало до голям. Сега никой няма парички. Най-бедният град може да се каже в цяла България. Всичко завятър. Лъжа, улици разкопани, всичко се пир. И никой не обръща внимание. Града е в руини, сами го виждате. И сега нещо се прави, но дали ще се направи, до кога не знам. Това е, аз съм отвратена. Никой не можеше, а и не искаше да си представи, че златната глава Лечков ще се превърне в новият Капо ди Тутти Капи, бос на босовете. Хората дълго си затваряха очите и не искаха да приемат, че същият този човек в последствие се забърка с наркотици, поръчкови убийства, проституция, пране на мръсни пари и кражба на милиони от еврофондовете. Направи се хотели пътища? Мисли само за него, се строи, чуди са какво да се построи. Отде ги взема тя с пари, пък улици, дупки, работи, тук всичко на нищо не е. Че Сливен, никога не съм предполагал, че може да е в този състояние изобщо. Защото не мога да го позная. И стана вече 2 години. Пък за кварталите да не говоря. Цялата мала, както Лечков постъпил, в малата за сега не е направил нищо. Улиците са разбити, асфалт не е направен, шахтите са задръстени, канализациите са задръстени. Ние искаме да ни обърнат внимание да снимате всички шахти и улици. И тук има най-голяма безработица. И за водата нямаме вода да си мием децата да отиват в училище. Много е мръсно в квартала. Епидемии ще пламнат от тука и след дни няма се отървем. Не, няма то, не, и хората избягаха. То, Сливен, какво остава вече? То няма нищо. Фямбол е по-добре от Сливен. Макар че сега сега не ходят да работа от Фямбол. Бе, общо взето града си умира. Това е положението. Много беше тежко за българите да приемат истината, но за съжаление Лечков дори не се опита на практика да я опровергае. И продължаваха да достигат до нас само нови и нови информации и потвърждения за тъжната ни истина. Както всяко едно друго нещо в община Сливен и проблема с парите, било то от европейски средства и фондове или от бюджета, потъват в бездънните джобове на кмета Лечков и неговото обкръжение от фирми. Сливен е типичен град, в който действа мафиотска структура с организирана престъпна група за източване на бюджета, начало на която стои кмета на общината. Ние алармирахме правораздавателните органи още в феврари месец миналата година. Изпратихме писмо до министър-председателя на Републиката Бойко Борисов, до главния прокурор, до министъра на вътрешните работи Цветан Цветанов, до председателя на Народното събрание, до всички комисии в Народното събрание, най-вече комисията по корупция. И резултат никакъв. Дадохме пресконференции тук на местна почва, и във Българската телеграфна агенция, като журналистите, които присъстваха, имаха възможност да получат касети, дискове, схеми и всички материали, които указваха какво се случва в община Сливен. Каква перфектна схема е разработена, за да може да се източват общински и европейски пари. И резултат и отзвук никакъв. Вместо да се потърси сметка на кмета какво прави и защо разорява тази община, министър-председателя играе с него футбол. В нарочена среща в Сливен на местна почва
Цветан Цветанов гласно изказва подкрепата си за този кмет. Община Сливен е в бедствено положение. Тя е доведена до това положение благодарение на едно некадърно, но в същото време и добре пресметнато престъпно управление, което се ползва с протекцията на бивши ченгета от Държавна сигурност, което се ползва с протекциите на силови мафиотски групировки в България, чиято единствена цел е чрез управлението си в общината те да правят бизнес. След спечелване на изборите през 2007 година бях избрана за председател на Комисията по оперативен контрол и контрол на решението на Общинския съвет, комисия, която трябваше да направи така, че дейността на фирмите, които бяха към общината, да бъде прозрачна, всички общински съветници да знаят с какво се занимават тези фирми, но получи се така, че аз изпълнявах постоянно тези задачи, които ме бяха възлагани лично от кмета на град Сливен, както от председателката на Общинския съвет, която впоследствие стана депутат в Народното събрание и председател на партия ДЕРБ в Сливен. Бях принуждавана като общински съветник, като председател на тази комисия, да внасям в Общинския съвет предложения, които не отговаряха на действителността. Трябваше да бъдат ликвидирани няколко общински дружества с 100% общинско участие, чиято дейност и чието активи трябваше да бъдат взети от кмета на града и от неговите фирми, близки до него, за да могат да извършват определена дейност. Участвал съм в комисия, която беше излъчена от Общинския съвет и приета да направи проверка на капиталните програми на община Сливен. Комисията установи огромни злоупотреби с европейски и общински средства. Установено бе наличието на група от лица и фирми с управители Евгения и Коста Петкови, които са подставени лица на кмета Йордан Лечков, чрез тези фирми от капиталните програми на общината за строителство, озеленяване, сметосъбиране, сметоизвозване, се източват средства, които отиват в сметките на кмета Лечков. С натрупания финансов ресурс се строят хотелски комплекси, закупуват се апетитни общински парцели, към които вече са проявили интерес инвеститори. Парцелите се закупуват от поставените от кмета фирми и се предлагат на инвеститора. Един такъв парцел е в квартал Дружба в град Сливен с площ 8238 квадрата, който е обявен за продажба от общинска администрация, продадена на фирма Luxcom EOD с управител Евгений Петков. Същата фирма е близка на Петър Лечков. Схемата работи така. Същият парцел се разделя на две части. Едната част се препродава на инвеститора Penny Market. Сумата, която заплаща инвеститора, надвишава сумата за купен целият парцел. Друга част от парцелите се предлага на друг инвеститор. Схемата се предлага и при закупуването на имот дом за гости в местността Карандила, който е също общинска собственост. На търга се явяват поставени лица и фирми при приближение на кмета, които не допускат преки инвеститори да участват в търга. Фирмата, която трябва да спечели този търг, е определена от кмета и тя се казва Тиде Гради Оводи. Имота е с разгъната застроена площ 1635,48 квадратни метра. Същия имот след една година се препродава на фирма Топстрой Декор ООД с управител Евгений Петков, собственик и неговия брат Коста Петков. Същите тези двама господа са и управители на дискотеката на и пицарията на кмета Лечков. Много ясно се вижда топлата връзка между кмета и по-горе посочените господа. Същата схема се прилага при закупуването и на имоти от Държавна агенция по горите. От тази агенция са изкупени на безценица 5 имота и със собственост на фирма Топстрой Декор и ЕООД. Списъкът на придобитите имоти с поставените лица е доста дълъг, но до момента няма реакция от страна на държавата. По данни, които с много голяма мъка успяхме да се доберем до тях,
за тези два мандата той успял да злоупотреби с над 60 милиона български лева в това число и с пари на Европейския съюз по еврофондовете. Говоря конкретно за водния проект, който по леги артис е спечелен и е започнал да се строи с европейски пари този воден проект за подмяната на водопроводна канализационна мрежа на града. Във всички такива проекти, които са 28 или 30 в България, бенефициент е Министерството на водите и околната среда. Само единствено в Сливен, не без помощта на бившия строителен министър Асен Гагузов, бенефициент не е община Сливен, не е Министерството на водите и околната среда, а е лично Йордан Речков Янков, кмета на град Сливен. А как му са авторизирани такива права, това за мен не е тайна, но нямам право да гадая, нито защото да не разполагам с факти. Той спира проекта на фирмата изпълнител, отстранява е без никакви законови правила и принципи, само и само за това, защото на него не му се отпускат необходимите комисионни. Проектът е замразен, макар че той е предаден с акт 10, който отговаря на условията по предварително подписания договор. Говорим за една сума от 11 милиона евро, които са преведени на община Сливен. На община Сливен, прекратявайки договора с изпълнителя, да ги превежда както е редно да ги преведе на фирмата изпълнител, а ги превежда на един предварително направен консорциум и до самия изпълнител парите не пристигат. Какво става обаче с тия пари от тук нататък? Тези пари от двете други фирми, участвайки в консорциума и нямайки никакво участие в строително-монтажните работи на водопроводната мрежа, която е изградена до момента, привеждат една голяма част от тази сума като реклама за собствените си фирми в хотела Спорт Палас, чието собственик е сестрата на кмета. И от тук нататък вече започва изключително бруталния механизъм на изпиране на тия пари. Те изчезват, те се инихилират, те ги няма. Те са откраднати. Вследствие на което града остава с незавършен обект в дадените участъци и квартали и той вече година и 3-4 месеца е разкопан. Града в момента прилича на Бейрут след бомбардировки. Широкия център на града е невъзможно да пропусне потокът автомобили, защото няма как. За това нещо бяха информирани министър-председателя. Събраха се 24 000 подписа за 3 дена, които са против управлението на този кмет. И тези подписи с съответните доказателства и документи бяха изпратени на министър-председател, на главния прокурор, на министъра на околната среда и водите, на министъра на, на еврофондовете, на председателя на Народното събрание, на комисията по ДАНС в Народното събрание, на комисията по корупция в Народното събрание. Наистина се инициира. Инициира се прокуратурата и в момента към този човек има заведени 10 или 11 наказателни дела за много тежки престъпления. В момента няма съд в България, който се осмелява да съди настоящия кмет на град Сливен. Всички си дават отвод. Цари пълна дезинформация в медиите. Никой не дълбае проблемът Лечков. Никой не желае да свидетелства. Страхуват се за живота си, за семействата си, от случайни инциденти. Страхуват се да им загубят работата си. В наши дни не съществува свобода на словото, защото можеш да пострадаш. В дните на демокрация обществото вече не се доверява на съдебните органи, на журналистите, няма доверие в политиците си. Изглежда, че на практика демокрация в Република България все още не съществува, защото тук мафията управлява държавата и за нея не се пише, не се коментира и не се правораздава. Истинските престъпници продължават да стоят на свобода и нагло прибират наяве парите на европейския данъкоплатец. Като капак на всичкото това, Сливенският окръжен съд си дава отвод. Той не иска да гледа тия дела. Това ми се струва, че граничи с цинизъм.
Просто аз не виждам логическо обяснение на това как ти ще си затваряш очите пред едни брутални доказани документни измами и престъпления в особено голям размер. Говорим за милиони източени. Не само за европейски, за общински пари. За фирмена задлъжнялост, за междуфирмена задлъжнялост. Всичко до това до този момент се прикрива и най-страшното, което е, че в независимо от каква политическа сила е депутата избран от Сливенски избирателен район, а те са 6. През цялата тази сага, която продължава борбата на част от общинските съветници с тая изградена престъпна схема и структура, нито един от тези депутати уважавани, казвам го в кавички, не взе някакво отношение. Независимо какво. Да кажем, не е така или така е, или дайте да видим не мълчание. Тотално мълчание. Къде сте вие, бе, господа депутати? Кой ви избрал вас и за какво сте там? В период на възход на мафиотските структури, овладели управлението от най-ниското до най-високото ниво на държавата, предстоят избори, в които се решава съдбата на Европейска България. Опасността да бъдат манипулирани местните избори е огромна. Не е тайна и на много хора е известно, че предните избори бяха манипулирани, цели комисии бяха купувани. Шансът това да се случи и сега абсолютно е 100% сигурен, защото знаем как работят представителите на ГЕРБ. Нима европейците не са също толкова виновни, колкото и нашата правораздавателна система и нашия политически елит? Защото с милионите лева и евро, които пристигат от европейските данъкоплатци във формата на помощи по различни европейски програми и проекти, те помагат за личното облагодетелстване и забогатяване на малък кръг хора. Тези пари не се използват по предназначение, а влизат в нечий личен джоб или сметка. В България имаме една народна поговорка. Не е виновен този, който яде баницата, а този, който му я дава. Да се върнем на правосъдната ни система. За никой от града не стана ясно защо са толкова много жалби до прокуратурата, до административния съд и въобще до институциите, които могат да вземат отношение по въпроса, не се направи нищо. Непонятно остана за всички нас защо нашата правосъдна система в Сливен отказва да правораздава по отношение на кмета. С какво той е повече гражданин от нас, гражданите на Сливен, защо нашите интереси могат да се разглеждат в съда, да се постановяват решения, а по отношение на кмета Лешков да не може. Защо трябва други съдебни райони да разглеждат нашия казус, при положение, че най-потърпевши са именно гражданите на град Сливен. Затова са запознати и съдебните ни органи, защото те също живеят в този разбит град. И могат да направят една много ясна и точна преценка не само за състоянието на града, но и това как е доведен до това състояние, кой е помогнал да се разбие града ни и колко европейски средства са откраднати. Болното е, че нито една от институциите, не само правосъдната, но и от висшите етажи на властта, не обърнаха внимание на нашите сигнали и жалби, защото не може да се крадат безогледно средства, не може да се разбива един град за лично облагодетелстване и никой да не вземе отношение по този проблем. Единствената надежда беше останала в Европейския съюз и надеждата ни, че ще бъде изпратена комисия, която да дойде на място да провери как се работи по европейските проекти, къде са тези средства по европейски проекти и защо никой от проверяващите по нашите сигнали не констатираха тези очевадни неща и защо бягат от отговорността да ги констатират, защото тези факти са на лице и те ги има. Няма как да бъдат изтрити или унищожени документи за извършени плащания или източване на общински средства. Това е констатирано от одитни доклади, констатирано е и по наказателни дела срещу Лечков от вещи лица. Но въпреки всичко, въпреки очевадното, нашият съд дебаркира от задължението си да правораздава и препраща делата да се гледат в други съдебни райони. Не случайно беше изказването и на американският консул, че в България има две съдебни системи и това е факт. Факт е, че за Лечков нашата система не работи. След като ясно и прозрачно, господа и госпожи европейци, виждате безочието на огромната част от политическата класа в България, то тогава къде сте вие? Защото с вашето бездействие вие насърчавате корупцията и ограбването на българите. Ние не сме гладни за парите ви,
а искаме истинска свобода и справедливост. Прозрачност в изборите, в политическия живот на страната ни. И нали се досещате, че много скоро нашите проблеми ще се превърнат във ваши? Както казва Михаил Савов, един от нашите големи генерали, българският народ, който е трудолюбив и храбър, заслужава една по-добра участ. Българският народ и в частност гражданите на град Сливен изстрадаха страшно много. Затягаха коланите в продължение на години за едно светло европейско бъдеще, което така и не получиха. Когато на времето това се е случвало, нашите деди са хващали Балкана и пушките. Ние не искаме в 21 век да стигаме до там, че да се зарежим бизнеса и семействата и да хваним Балкана за едно такова бъдеще. Тази власт на времето се е взимала с кръв. Това ние не желаем. Ние желаем европейски ред, европейски закони да бъдат спазени от всички на територията на Европейска България. Всичко друго е мафия. Тази мафия няма право да съществува на територията на България. При цялото ни уважение към гражданите на Стария континент и вашите институции, ви молим и призоваваме към прозрачно справедливо отношение и защита на българския народ и законите на Европейския съюз, към който вече принадлежим и ние.